Ива каза, европейските институции ни чуват. Това е само началото. This is just the beginning. The European institutions started hearing our voice. Дълго се борихме нашия глас да се чуе и в Брюксел и това вече е факт. We fought long for our voice to be heard in Brussels. And I think that's already a fact. Още едно доказателство за това, че институциите всъщност ни чуват, е визитата на Даниел Фройнд в България миналата седмица. Даниел Фройнд е съпредседател на антикорупционната интергрупа в Европейския парламент от групата на европейските зелени. Another proof that the European institutions are actually hearing us is the visit of Mr. Daniel Freund, who is the co-chair of the anti-corruption intergroup in the European Parliament from the group of the European Greens. You visited Bulgaria last week. You saw with your own eyes what's happening there. Господин Фройнд не само подкрепи протестиращите български граждани и техните искания, но той заяви много силна позиция относно обвързването на върховенството на закона с европейските фондове. Сега ще му дадем думата, за да ни разкаже малко повече за своето посещение. Mr. Freund not only supported the Bulgarian citizens and their protests, but he also took a strong position regarding rule of law and European funds. We now want to invite you and give you the word in order for you to tell us more about what you experienced there and what you think of the situation in Bulgaria. Thank you very much. Да го приветстваме. Thank you so much for inviting me here today. Благодаря, че ме поканихте да бъда с вас днеска. It was an interesting visit. So I spent 3 days at the beginning of the week in Sofia, including I got the honor to speak at the protest on Tuesday night. Значи беше една интересна визита. Прекарах общо 3 дена в София и това включваше възможността да се обърна към протестиращите от трибуната на протеста в София. And I basically spoke to a lot of people, activists, I spoke to journalists, including someone that got beat up in the protest, also to politicians, and through some of the contacts I had on the ground, got to speak to a whistleblower as well, someone high-ranking in one of the ministries that talked a bit about how the corruption actually works inside the ministries. Значи имах възможността да се срещна с различни хора, с активисти, с политици, с участници в протеста, които са били пострадали от полицейското насилие, което ние видяхме. Също така имам възможността да говори с високо поставен чиновник, който е подал сигнал за корупция и който е имал вътрешна информация за това как корупцията работи и му я обяснил. And this was the first time for me in Bulgaria. I know the reports. I've been working for Transparency International myself, been leading their advocacy here in Brussels for 5 years. I know what the Venice Commission has said, what Greco is saying, what the Commission has been saying for years. But going there and seeing that you can basically walk through downtown Sofia and see the corruption every few meters, because the stone plates on the public squares are broken because the toilet paid with EU money is not connected to the sewers. So many things that where you can see the corruption with your own eyes. Значи господин Фройнд спомена, че е работил преди да стане евродепутат, е работил с организацията Transparency International. В качеството на тази работа е имал достъп до всички доклади за България. Чел е докладите на Венецианската комисия, на Европейската комисия, на комисията Греко. На хартия е запознат с цялата ситуация, но за първи път е имал възможността да види наживо, намирайки се в България, как корупцията се вижда на всяка крачка. Как, разхождайки се по главната улица в София, има счупени плочки, които са били ремонтирани с европейски пари преди месеци. Как градски тоалетни, които пак са били построени с европейски фондове, не са свързани с канализацията. Как всичко просто има доказателство след доказателство, направо видимо, че корупцията е навсякъде и че парите не достигат до целите, за които са били предназначени. But unfortunately, Bulgaria is not alone with this problem, right? I've been to Prague earlier this year to investigate the conflicts of interest of Andrej Babiš. I visited
Budapest this summer, and we have a growing number of countries inside the European Union where we have the rule of law collapsing, where media freedom is getting worse and worse, where corruption is rampant, where activists or journalists are put under pressure, even murdered, in fact. And we have a real issue in the European Union with the rule of law, and I think that is something that we urgently need to fix. За съжаление, България далеч не е сама в ситуацията, в която се намира. Господин Фройнд е имал възможността по-рано тази година да отиде лично в Прага, в Чешката република, за да се запознае с конфликта на интереси на Андрей Бабиш, техният лидер. Също така е ходил в Унгария, сега в София, в България. И изглежда, че все повече и повече страни се добавят в този списък на страни, където върховенството на закона е силно застрашено, където корупцията почва да преобладава, където свободата на медиите е по-сериозна заплаха, активисти и журналисти биват нападани, даже има случаи, когато биват убивани. И той е съгласен, че това е много важен приоритет за Европейския съюз. Сега е на момента да направи нещо, да свира тези тревожни случаи. We're in a really quite crucial moment in this fight, because we're negotiating the next 7-year budget, we're negotiating the Corona package, and the governments of member states are basically trying to force us in the European Parliament to make that choice between either you get money to show European solidarity with Spain, Italy, and all those that have suffered from Corona and now the economic fallout, or to defend the rule of law, to defend democracy, and to keep fighting against corruption. Значи, този проблем е абсолютно надлежащ, имайки предвид, че сега се договаря бюджета за следващите 7 години. И той в качеството си на евродепутат се чувства, че малко или много Европейския парламент е поставен в ситуация, където трябва да се избира между това да се отстоява върховенството на закона и да се настоява бюджета по някакъв начин да е свързан с това, че тези фундаментални свободи ще се защитават, тези ценности ще бъдат признати. Или от другата страна да се покаже солидарност с страни като Испания, като Италия, които наистина са пострадали по време на COVID-кризата и очакват от европейските институции да получат някаква подкрепа, финансова също така, за справяне с тази криза. Та чувството е, че малко или много са представени пред избор между тези две неща. I think we can have both. I'm fighting to have both, but... Мисля, че може да има и двете и се борим да имаме и двете. Thank you. Само да поясним, че оставката не е за господин Фройнд. Обяснявам, тук що му казах, че напротив, това е призив на солидарност и на подкрепа. Yes, it's not yours. But yes, basically, I mean, Bulgaria ultimately has to fix its own problems. That's your struggle. But I can help by getting the European Union not to make things worse, not to give billions of euros to those that violate rule of law and fundamental rights in the country. And I think that's the struggle that we have to do together in Sofia, here in Brussels, and actually all over Europe in the next few months. Thanks. И в заключение, разбира се, само българите могат да оправят своята страна и да свалят своето правителство, ако така са решили, но хора като господин Фройнд обещават да направят нужното, поне европейските институции да не влошават ситуацията, да не помагат на хората, срещу които ние като гражданско общество се борим и да защитават нашите усилия да отстоиме върховенството на правото в България, тук в Брюксел и по целия свят. Благодаря ви.